Коста YouTube, аз съм Брандона Крел. Нали, да, Брандона Крел и тук сме в Adventure PvP. Ще направим днеска едно ревю. YouTube, да, сега. Да почнем, тук е Warp Crates е тук. Нали, като водваш, колко човека, като водваш, тук, нали, водваш и дава ключ и ти го натиска с десния бутон на Enchanting Table и ето виж какво може да се усилите. Да, ето тук е бедрока, не, отде тук е, ето да, Warp. Warp. Да, ето го Warp Drop Party. Да. Warp End. На Warp End стават мелетата. Да, Warp End. Тук пак са мелят. Ето ще дойда да го разлияме. Да, тук така. Warp Help. Warp Help, да, на Adventure е нердито. Warp. Да, Warp Help Action, няма смисъл. Warp Jump. Да. Warp Jump, ето го, филмния. Да, ще снимаме на CS 6, много почвам. Това много непълно супер. О, за сега оставаме. Ома, добре. Сега... И фак. Warp. Да, тия само най-вече вземем. Warp Leaves. Да. О, лаги. Фак. Да, тук Warp Base. Той тъпо Warp Net. Пак най-вече Repair, да, Shop. Warp Shop. Ето го. Фак. Warp Repair. Да. Ето го. Warp Shop. Warp Shop, ето го. Adventure плюс това едно. Тук Warp SMS, разгледайте си гея, като влизате в сървъра, Print. На сега пак Warp. Добре, тук Trade, да, я да го няма Trade. Какъв то спич. Да.
И пак почвам да снимам. Ето Color Trade, снимайте. Да, задължително да снимайте пък. Workbench, смисъл. Задължително да снимайте, защото ако ви излъжат да държите клипа на нерди, да не си загубите айтемите и така. И да, аз бях Брандън Акрел, надявам се клипът ви харесал. Клипа, нали, мисля, не е много дълъг, защото е просто ревю, нали. Да, и довиждане до следващия клип.